И сам воеводата е воин, така озаглавих следващата тема. Тук е единственият общински съветник от ВМРО, но именно с неговия доклад се промени властта в София. Това е Карлос Контрера. Здравейте! Здравейте! Сега, наистина с вашия доклад продължаваме промяната Демократична България и Спаси София, тази дълга абревиатура, които имат 23 съветника, останаха в малцинство от общо 61 общински съветници. Има ли ново управляващо мнозинство, господин Контрера, или ще гледаме плаващи, тематични мнозинства, които ще прокарват решенията в общината? Ново мнозинство няма. Толкова доколкото говорим за съставите на постоянните комисии в Общинския съвет, всъщност това отразява онези консултации и резултата от онези консултации на 8 февруари. И всъщност моя доклад представлява една форма на баланс, която позволява на голяма част от общинските съветници пряко да участват в работата на Общинския съвет и нищо повече. Всъщност, писъците, които се носят от промяната, се дължат на това, че те искаха да вземат 5 ключови комисии, да изолират една част от групите и от общинските съветници с идеята, вероятно, да си правят някаква сглобка, за което на този етап, като гледам средата в Общинския съвет, няма почва. Защото със своето поведение, докато течаха разговорите за председател, след това и за комисиите, всъщност успяха да се докарат до там, че изпаднаха в изолация. И на кмета Терзиев ще му бъде много трудно да управлява в тази ситуация, когато няма диалог. А диалога беше взривен, основно поради заслугите, да ги сложим в кавички, на председателя на тяхната група, господин Бонев. Добре, сега обаче при разпределението на председателските места не остана ли една комисия да оглавите и вие? Останахте без председателско място. От ден първи на работата на този общински съвет аз заявих, че ВМРО няма претенции за председателски места, защото очевидно е, че когато си сам, е редно да се нагърбаш първо с тази задача. Ема се нагърбихте да внесете доклада, който преобърна всичко. Така че той не преобърна всичко, а подреди нещата. Това дали аз съм председател или не, няма никакво значение. Между другото и Синя София си направиха отвод от председателските места. И всъщност това беше един от аргументите, че помогнахме пак на разговорите, защото нямахме претенции. Сега, като казваме отводи, Цветелина Заркин и Димитър Шалъфов от Продължаваме промяната Демократична България не си направиха отвод и продължиха да оглавяват общински комисии, което пък обаче им навлече острите критики на Борис Бонев. Той призова да се преосмисли това решение, да не би да виждаме някакво бъдещо разцепление. Така отвътре, как го усещате напрежението в Общинския съвет? Ами, всъщност, със сигурност при тях има вътрешни противоречия и то тежки. Според мен това пак се дължи на настояването на господин Бонев да се кара по силовашкия начин. Видяхме какви са резултатите от това нещо. Пак ще кажа, тяхната група започна и изпадна в изолация. Аз не мисля, че те трябваше и на първото заседание да си правят всички онези отводи. Изредиха се може би 20-30 души да почти всички се изказаха да си правят отводи. В крайна сметка, като представителство в състава на комисиите, те имат най-много съветници. Ама мнозинството в комисиите... То няма мнозинство. Не, говоря за комисиите. Броя на членовете в комисиите е увеличен. И по този начин, колкото и общински съветници да имаш, нямаш... Сега, тук ми давате възможност мнозинство да опроверга една лъжа на промяната. И без увеличението съотношението беше също. Тоест, по никакъв начин Продължаваме промяната ДБСС не са ощетени. Второ, за увеличаването на бройките в определени комисии, това беше постигнато с консенсус на разговорите. Аз не съм го предлагал. Дори за комисията по транспорт си мисля, че Спаси София го предложиха. И сега изведнъж се оказа, че пак аз съм лошия. Транспортната комисия се оглавява... От 13 стана на 15 души. Да, от Иван Таков. От БСП. Да. От БСП. Сега аз като ви слушам, само така любопитно ще ми бъде, ако виждате Борис Бонев проблематичния фактор, ако той, защото се вижда една така по-емоционална реакция от негова страна, ако той не е в групата на ППДБ,
с неговите общински съветници, мисля, че 8 бяха, ако се налъжа. Заедно с него. По-лесно ли ще намирате, ще се намира консенсус в общинския съвет според вас? Кратко ми отговорете. На този етап трудно бих могъл да кажа еднозначно да или не, но виждате, че в ролята си на преговарящ и за избор на председател и за съставяне на комисии, всъщност този човек се провали. Той нанесе немалко политически щети. Пак ще кажа, групата на ППДБСС изпадна в изолация. След като той е водил всички тези разговори и той е там движещата сила, очевидно има някакъв проблем при него. Или в кръга, който взима решенията там, не знам. Трябва ли според вас граф Игнатиев да бъде прекръстена на Алексей Навални? И вие как ще гласувате, ако има подобно предложение? Първо, още в предизборната кампания казах следното. Дайте си оправим улиците, после да мислим за табелките. Сега да разджуркаме целия център, защото на някой не му харесвало едно или друго, това отваря кутията на Пандора, защото ще се появат другата група граждани, които пък ще искат приименуване на други улици. Еми, и така отидете, до безкрайност. Направете 5 заварки на паметника на Съветската армия тогава. Не, аз по отношение на паметника на Съветската армия с гласуване последователно съм си изразил позицията, че там... Тоест там разджурпването няма проблем, нали? Не, въпросът е, че там трябва да се изгради български паметник. Какъв национален мемориал, какъвто ние нямаме, за съжаление, и за срам на София, но като казахте за Навални, първо, аз не виждам връзката му с България. Все пак, когато кръщаваме улици, трябва да има някаква връзка с България, но бих попитал какво правим, примерно, с една улица Виолета Якова, която е всъщност убийцата на генерал Луков. В Люлин тази улица продължава да стои по този начин. В миналия мандат имаше едно предложение тя да бъде приименувана, след което то беше изтеглено под натиска на посолствата. Така че това с приименуването е особено като тема, но в случая с Навални, да кажем, аз не мисля, че България трябва да тръгва в тази посока. Добре, сега, тъй като нямаме много време, пък вече сте заместник-председател на ВМРО, нали така? Така е. Честито, както се казва. Защо се наложи Красимир Каракачанов, както се беше отегляло като почетен председател на ВМРО, отново да влиза в активната политика? Честито повишение, между другото. Благодаря ви. Всъщност, това беше една формула, която немалка част от ВМРО се обединихме, да не кажа по-голямата, за да можем да структурираме своята работа в това политическо безвреме, в което е цялата държава. И първият тест, разбира се, дали сме били прави с този ход, с извънредния ни конгрес, ще бъдат евроизборите. Защото по тях... Ангел Джамбазки беше водач на листата до сега. Той ли ще бъде отново? Има ли яснота? О, разговори все още за листи няма, но въпросът е каква да бъде формулата, с която ВМРО да се яви на тези евроизбори. Поне моето лично мнение, предполагам, че то се споделя и от други хора във ВМРО, е, че ние като националистическа патриотична организация трябва да търсим създаването на един доста широк, да го наречем, национален фронт, който да постави българските теми в, да го наречем, европейския дебат, защото те в момента липсват. Много се говори, както виждате, и за Украина, и за зелени сделки, но българският интерес трябва да бъде представен в Европейския парламент и по редица от темите тук в България си дадем ясни отговори какво искаме да случва в Европа. Със сигурност една от идеите на ВМРО ще бъде за реформиране на европейските институции и връщане на националния суверенитет. Чудесно, ама пак не ви разбрах. Той ще спечели ли, Ангел Джамбазки, вашия глас, когато стане ясно кой да бъде водач? Когато се гласува кой да бъде водач? Вие ще гласувате ли Ангел Джамбазки отново да бъде водач на листата за Европарламент? Ще ви върна към това, което се случи в Общинския съвет. Първо формулата, после кандидатите. И ако някой направи някакъв допълнителен доклад, ми иде да се пожегувам. Тоест, няма решение дали Ангел Все Джамбазки... Все още нямаме категорично решение нито за формата на явяване, начина, нито за кандидатите. Да, ето, вие имахте двама.
Вие имате двама и в момента евродепутати. Все още има двама. Да, Андрей Слабаков, не му чухме гласа тук последните 4 години. Не знам. Не сте прав. Това, така ли? Кога сте гледали последното интервю на господин Слабаков? О, за интервюто не знам, но доста активен в Европейския парламент. Е, хубаво да е, но би трябвало да ходи по медиите, нали? Аз не съм го виждал от години. Ами, ако го поканите, може би ще изясните с него. Ми да се чувства поканен, разбира се. Благодаря. Сега разпределението на председателите на общинските комисии.